Чуй и повтори. Яна дуй дядо Кавала. Яна дуй дядо Кавала. Дядо Кавала. След теб да викна запея. След теб да викна запея. Чуй и повтори. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Чуй и повтори. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки. Песни за вехти войводи. Песни юнашки хайдушки. Песни за вехти войводи. Чуй и повтори. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Чуй и повтори. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар вехта войвода. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. Синът на Петка страшника. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дуй дядо Кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар страшен хайдутин. За чавдар вехта войвода. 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 Синът на Петка страшника.
За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка страшника. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци. Да чуят моми и момци. Да чуят моми и момци. По зборове и поседенки. По зборове и поседенки. По зборове и поседенки. Да чуят моми и момци. По зборове и поседенки. Да чуят моми и момци. По зборове и поседенки. За чевдар страшен хайдутин. За чевдар вехта войвода. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. За чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки. Да чуят моми и момци,
по зборове и по седенки. Юнаци по планините и мъже в хладни механи. Юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода. Синът на Петка страшника. Синът на Петка страшника. Синът на Петка страшника. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки. Юнаци по планините и мъже в хладни механи. Юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала? Раждала, ражда и сега. Българска майка юнашка. Какви е деца раждала? Раждала, ражда и сега. Българска майка юнашка. Какви е деца раждала? Раждала, ражда и сега. Българска майка юнашка. Какви е деца раждала? Раждала, ражда и сега. Българска майка юнашка. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки.
да чуят моми и момци по зборове и по седенки. Юнаци по планините и мъже в хладни механи. Юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Да чуят моми и момци по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дой дядо Кавала, след теб да викна запея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дой дядо Кавала, след теб да викна запея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника.
Та чуят, моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят, моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника.
да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Яна дой, дядо Кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника, да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Да чуят моми и момци, по зборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Каква е, какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Какви е деца раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци хранила,
Хранила храни и днеска, нашата земя хубава. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала? Раждала ражда и сега, българска майка и юнашка. Какви е момци хранила? Хранила храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка Страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала? Раждала ражда и сега, българска майка и юнашка. Какви е момци хранила? Хранила храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка Страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи, какви е деца раждала, раждала ражда и сега, българска майка и юнашка, какви е момци хранила, хранила храни се и днеска, нашата земя хубава. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка Страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи, какви е деца раждала, раждала ражда и сега, българска майка и юнашка. Какви е момци хранила, хранила храни и днеска, нашата земя хубава. Яна дойдя до кавала, след теб да викна за пея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за чевдар страшен хайдутин, за чевдар вехта войвода, синът на Петка Страшника. Да чуят моми и момци, по зборове и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи, какви е деца раждала, раждала ражда и сега, българска майка и юнашка, какви е момци хранила, хранила храни и днеска, нашата земя хубава.